Приятелки, къде сме? Една така, а да питам, каза ли за колко Ох, направо какво ще страх. Се я заправя. Много се вживявам и... Искам го, не си го давам. Да. Тапачка. Просто го спирай веднага, когато забравя и почваме от същото място. Значи, ние за когато вземем апарата. Искам го, не си го да. Добре, давай. Така. Аквалина? Какво се случва? Аквалина? Аквалина, моля те! Какво се случва? Но. Трябваше да пристигна по-рано. Не се прави, знам, че знаеш всичко от самото начало. Какво? Не се прави, казах ти нещо. Защо така ме нападаш? В измерение вълшебно се намираш ти. Свят на риби и мечти. Свой приятел намери и в дълбините се гмурни. Спри го. Тук ще бъдеш най-добре при тях, водните царе. Посейдон за тебе вече не е мит, а реален хит. Най-цени той гласа, ако имаш ти такъв, покажи го на света. Синът си ценен, той ще ти дари и ще живеете дълго в морски дълбини. 3. Следвай ме. Ето, снимам. 3, 2, 1. Айде, ангар! Истинска русалка! И си малка от качалка! Ще те вкарат в огромна. Правиме в момента дядото на Аквалина. След като го снимахме веднъж. Да. Ето е жена ми. За мъжете мила, най-обичаш да Ти в момента изглеждаш тотално умряла. Дай да топла, то отиде. Къде е? Топ! Някой ти звъни. Кой? Милка Димитрова. Баба. Крисо, чуй да се оправяш. Какво ми е? Защото ти секси пиче и я разсейваш. И аз така мисля. Похавлийка на меди. Такова ще ме става цигара. Не си иска брата, искаш да я Ами не бе. Абе, жена ти е до тебе, какво сваляш някакви млади пички? Ами обеща. Кой е? Леле, олеле, малеле, не знам какво се случва. Добре, Звъни. Людмилико! Леле, малеле! Какво правиш тук? Къде беше? Айде стига. Удата дойде! Давай ми... Не трябва да влизам тук. Аз съм на следващото лудото бебе. Не трябва! Добре. Сега, давай! Удата дойде! Връщам ти болката си предсрочно, няма да падна по-гръчно.
много години. Моя Людмилико. Брат ми беше годеник. Ето така. И после трябва да ме хванеш ето така, разбрах? Чакай. Давай, как Значи, ще ради в върхом сериала? той така, че Ето се така. завърташ. Да. Ама и Стефан после само ми падаш. бърка! Да, така. И И целувка. Да, айде. Ги увеличи. Добре, стой. Аре. Давай. 3, 2, 1. Ма чакай, как става по-чупка? Виж, чакай сега. Ама после ще ме дигнеш, бе, Ради. Първо бавно. Искам първо бавно да направя, за да знам. Добре. Значи фащам те от тук така. Така, Завъртам те завъртам. така. Виж, Да. после виж обаче, виж как ми е на обратно ръката. После правя така ли, как? Не, ето така. Просто, значи, Добре, после ме чакай. хващаш. Върни малко назад. Фащам те така. Кароци по танци, има. Завъртам те така. Да, след това После си- се завърташ, така. хващам те така. Да, ето Че ма така. фащаш през врата. Да, лягам. После. Лягаш, Ето така. И ми После ме дигаш. Не, после ме дигаш. Значи, Как ще те дигне от Не, тази не така позиция? да ме дигнеш. Значи, трябва Просто ме изправи. да те изправя. Е така, бе. Е така. Бате, няма ги стигна как се натискат. Как ръкът им трябва да го Да, фанеш. не, фащаш ме, ама после ме пускаш и ме изправя. Чакай, обърни се. Така. Аре. Фащам така, дърпам, ти се завърташ, фащам те така, дигам ти крака, дърпам те, изправям те Да, е така, айде. и после цуп. 3, Да. Давай. Беше най-правилното нещо. Не мога да повярвам. Бате, това е пълен кринч. Тецата, я да видя как се получи.